Здравейте, Водолеи! Честит сезон, честит рожден ден и нека да си поговорим какво може да очаквате през февруари 2023 година, през вашият сезон. Няма какво да си говорим, че вие се чувствате супер през вашият сезон. Усещането е, че сте като риба в свои води, не искате да приключва. Това е вашата си енергия. Вие супер много си я харесвате. Така. Нов цикъл на разширяване. Абсолютен размах, когато стане въпрос за вашата комуникация. Начинът, по който вие комуникирате идеите си, иновативни идеи ви идват постоянно през цялото време. И всъщност това разширение, което се случва, този прогрес, който се случва, когато стане въпрос за вашето мислене, ще продължи известно време. Ще продължи така до средата на май месец. Така че може да разчитате на точно на това, че ще може да изказвате вашите идеи, ще имате невероятни идеи, ще имате много гениални и иновативни идеи, така че дори да ви изглежда нереалистично в момента, дори да ви изглежда, че тази идея до никъде не отива, например, запишете си я, защото малко по-нататък може наистина да ви свърши работа или дори да сега да не разбирате, след време да разберете за какво е било нужно това нещо. Но абсолютно разширение на комуникацията ви. Имате нужда да комуникирате повече, имате нужда да споделяте идеите си, имате нужда да изразявате себе си. Може също така да има и много късмет, когато стане въпрос за вашите, ако имате братя и сестри или съседите около вас, които, нали, квартала ви, съседите, кварталните ви хора, и квартала и съседите около вас, които могат да бъдат. Негативното може да бъде, че говорите прекалено много. Както, нали, говорим за разширение на комуникацията, проблема може да бъде, че комуникирате прекалено много. Може да казвате, да споделяте тайни с някого, когато трябва, може да споделяте тайни, които не трябва да споделяте, да говорите прекалено много. Затова може би е добре да си записвате нещата преди да ги говорите, за да няма упс, аз на кого казах, това не трябваше да го казвам, или да срещнете хората вече да знаят някакви неща за вас, просто защото вие сте ги казали някъде или на някого и не си спомняте какво сте казали на кого и така нататък. Имайте го предвид. Когато стане въпрос за любов, и не просто за любов, но когато стане въпрос за партньорства и за взаимоотношения с други хора, включително, нали, любовни взаимоотношения, това е идеално време да приключите всякакви спорове, всякакви дискусии, всякакви дръкавги, ако е имало, с комуникация. Включително и това е момента, ако преговаряте за някакви сделки, за, примерно, увеличение на заплати, на каквото и да е, когато преговаряте. Идеалното време е чрез вашата комуникация, чрез това, че сте изключително, комуникацията ви е върхова в момента, да приключите сделки, да приключите подписване на някакви документи. Всякакви неща, сега е момента. Така че може да разчитате чрез силата на вашата комуникация да спасявате положенията през февруари месец, както се казва. Ако сте навързани, е много перфектен момент да разширявате хоризонт, да разширите мисленето си, да разширявате хоризонтите си, и всъщност да буквално да омагиосвате нови хора и нови, особено когато паните в нови ситуации, нови групи от хора да омагиосвате. Нека да не забравяме, че се намираме във вашия сезон, и запознанствата с нови хора, запознанствата с хора, които са ви така душевно много приятни, нали? Те са ви приятели от момента, в който ги срещнете. Това е много вероятно. Много е вероятно да се запознавате с много нови хора и да правите много бързо приятели. През февруари е много важно също така и да се грижите за вашите и да управлявате вашите емоции. Защото ако не го правите, може да създаде проблеми на работа това нещо. Да не можете да контролирате емоциите си и това да създаде проблеми на работата ви. В работата ви
имате изключително много опции и възможности пред вас. Ако не се е случило все още, най-вероятно в скоро време ще се случи, да имате изключително много варианти и да трябва вие да избирате. Може да се почувствате много объркани, може да искате да правите абсолютно всичко, така че най-важното е да запомните да правите това, което вие искате, а не това, което трябва да правите. Запомнете също така и да преследвате целите си постоянно, докато съхранявате здравия си разум. Това ще ви помогне изключително много да не се губите в емоции, да не се губите в колебания или пък в какво ако бях избрал нещо друго или какво ако бях направил нещо друго. И така. Когато стане въпрос за месеца, вие сте доста умствено остри или по-остри от предишни сезони, нали, предишни месеци. И всъщност, особено когато стане въпрос за образование, за учение, ще имате успехи там. Така че може да се възползвате, ако имате изпити, ако има изпитна сесия или ако трябва да поглъщате много информация за много кратък период от време, сега е момента, защото сте умствено много така, наострени, ако смея да кажа. И така, февруари месец също така трябва да запомните и да не мечтаете, да не си мислите само какво да правите, а просто да започнете да го правите, да започнете да действате. Всяка мечта, която имате, всяка цел, която имате, просто продължете да действате по нея постоянно и със здрав разум. И колкото и мечтаенето да е планиране, както казах преди време. Също така и по някое време това мечтане трябва да стигне и да бъде реалност, да бъде действие. И така, нека сега да си поговорим за риби. Здравейте, риби! Нека да си поговорим какво може да очаквате през февруари месец. Изключително интересен месец, тъй като някои от вашите решения ще искате да ги направите. Ще искате да вземете решенията спонтанно и бързо, а не би трябвало. Не би трябвало. Много е важно да премисляте, да планирате предварително и да се движите бавно. Това ще ви спести доста, не бих казала проблеми, не е точно проблеми, но ще ви спести доста неща. И е много важно през февруари месец да премисляте, да обмисляте абсолютно всичко, да анализирате, да планирате и да се движите бавно, въпреки нуждата ви и желанието ви да взимате решения бързо и рязко и веднага и много смело да се движите напред. През този месец ще бъдете лидери във всички аспекти във вашия живот, когато става въпрос за да постигнете успех във всички тези аспекти, особено когато стане въпрос за работата ви и личния ви живот, трябва да поемете отговорност. Трябва да поемете отговорност навсякъде, във всички аспекти на вашия живот. Нека да не забравяме, че от март месец Сатурн навлиза в Риби и ще стои там 2-3 години. Така че това ще засегне абсолютно всички, но това ще засегне риби много. Това ще бъде невероятна житейска промяна при всички риби. Така че е много хубаво януари и февруари да се, преди все още Сатурн е навлязъл в риби, риби да упражняват това нещо и да поемат отговорност за абсолютно всичко. Като започнем с това да поемат отговорност за целия си живот. Мисленето и оправданията на риби, че някой друг им е виновен или някой друг ми е отговорен, някой друг е направил това или не е направил това и защото някой друг, то заради това аз съм тук и така. Това ми се не приключи. Особено от март нататък, следващите 2 години и половина, това е нещо, което ще бъде много развито в риби, да поемат отговорност, да поемат лична отговорност за живота си. Но, преди да е започнал това нещо,
януари и февруари риби могат да тренират, буквално да тренират в абсолютно всички аспекти на, на живота си. Да се подготвят за това, че те ще бъдат отговорни и те ще бъдат... Те трябва да разчитат на себе си. Те трябва да пораснат. Те трябва да бъдат възрастния възрастен в собствения си живот. Те трябва да подредят живота си. Като се започне, нали, от физическото, например, нали, реалността около тях, те да подредят дома си, да изчистят дома си, да видят кое използват, кое не, да стигнат до взаимоотношенията с други хора, къде е било тяхна вина, да не бягат от тяхната вина, от тяхната отговорност, къде не са се справили достатъчно добре, какво има да... Кои недостатъци има да развиват, кои са слабите им страни, за да ги развиват още и така нататък. Но след което стигнат до себе си, нали, кое е било моя вина? Окей, поемам отговорност, какво мога да правя? Не да бъда постоянната жертва, не да бъда постоянно, нали, да се чувствам зле заради това и така нататък, а просто приемам го, знам, планирам как да порасна от това преживяване от тази ситуация и продължавам нататък. Научавам си урока, продължавам нататък. Така че тази отговорност, която ще трябва така, в следващите много време, ще говорим, особено когато става за риби, ще говорим за взимането на отговорност. Нещо, което нито една риба не е приятно да поема отговорност. Така че феврари е... лек месец. Феврари е, ако искаш да има отговорност, докато март месец днес навече, от тогава нататък искаш, не искаш, трябва да поемаш отговорност. Така че феврари, ако искаш да успееш, поеми отговорност. Поеми обективната отговорност. Нали, смисъл, наистина прегледай обективно нещата, без да засядаш в емоциите си. Този месец ролята на риби ще бъде буквално като на кризисен менеджер. Риби ще трябва да потушават огньове наляво и надясно и навсякъде, но много е важно за риби да анализират, да наблюдават, да анализират и да видят какво къде трябва да се направи, без да се бутат да го правят. Те да дадат идеите си, мисленията, наблюденията си, решенията си на другите хора и да се отдръпнат, да ги оставят те самички да си потушават огньовете. Като кризисен менеджер. Нали, отиват, опитваме се да оправим кризата, но е много важно за риби да знаят кое чия отговорност е. Нали, че тази криза, ако не е тяхна отговорност, не е тяхна отговорност. Ако е тяхна отговорност, отиваме, потушаваме огъня и така нататък. През феврари риби могат да пътуват доста и доста често, дали ще бъде планирано или не, но ще носи много радост и много ценни житейски уроци. Така че е хубаво риби, дори да бъде непланирано, дори да бъде неочаквано пътуване, риби да бъдат с отворени уши, очи и съзнание и всъщност да могат да приемат всичко, което се случи, да дори да бъде непланирано, някакси неочаквано за риби, да успеят да се зарадват на тези пътувания. В любовта, в любовния живот на риби, Венера преувеличава вашето желание за любов, вашите любовни апетити, апетита за живот, за да може да си живее живота на максимум. И всъщност преувеличава Венера и натиска и увеличава и харизмата, невероятният чар, който риби притежават. И риби искат да се радват на живота. Те искат да се радват на живота. Особено когато, ако са в взаимоотношения, ще бъдат напълно подготвени те и партньора на риби да буквално да вземат живота и да се възползват на максимум от живота. Да живеят на максимум през февруари месец. Ако са необвързани риби, има идеални, така, идеални условия да изпробват късмета си, тъй като се чувстват изключително чаровни през феврари месец. Нека да не забравяме, че от 18 феврари навлизаме в сезона на риби, честит рожден ден на риби. И буквално риби ще се чувстват като риби във вода. Те ще се чувстват в собствената си среда, те ще се чувстват много добре. Така че е най-хубаво за риби да, така, дори да бъдат
по-срамежливи или по-неуверени да работят над себе си. Чара им е на 100% увеличен и тази жажда за любов, жажда за живот, жажда за хубавото, за смях, за приключения, тази жажда ще бъде увеличена. Особено когато от 18 февруари навлезем в сезона на риби. През февруари има няколко негативни проблема, които могат да се случат. Много е важно да риби да контролират себе си, да контролират настроенията си, думите си, действията си, да контролират емоциите си, защото това може да, това не, да не се контролират риби, може да най-вероятно ще им повлияе негативно. Другото, което може да се случи през феврари, е риби да бъдат прекалено. Какво прекалено? Прекалено всичко. Могат да бъдат прекалено експресивни, прекалено агресивни, могат да реагират прекалено много, могат да говорят прекалено много, могат да бъдат прекалено. Това цялото нещо може да доведе до негативни резултати и дори е възможно да нарани, разруши в най-крайен случай репутацията, която риби имат и името, което риби имат. Така че за риби е важно да внимават, да се контролират. Риби в собствения си сезон от 18 февруари нататък, те ще се чувстват като единствените, които могат да плуват през този сезон, но е важно за риби да помнят, че има хора, които наистина им е много трудно през сезона на риби. Много е хаотичен, много е гъвкав и има хора, които няма за какво да се хванат. Така че риби е хубаво да се оглеждат и просто да питат другите хора, ако имат нужда от помощ, ако имат нужда да поговорят, ако имат нужда дори просто да седне мълчаливо, нали, един до друг и нищо да не се прави. Просто да риби да бъдат до хората. Без да реагират прекалено. Свободното време, което риби имат през феврари, е много по-хубаво да се възползват риби от него и да се фокусират върху работата им и тяхното учение, образование. Така ще видят, риби ще видят много повече резултати, много по-положителни резултати от просто да имат свободно време, което те... Не искам да кажа да пилеят, защото риби обикновено имат нужда да зареждат батериите си и да ги презареждат, но риби е хубаво да помислят свободното си време как го използват. Може би през феврари ще видят, че могат да използват свободното си време по различен начин. И така, благодаря ви, че бяхте заедно с мен. Нека да поговорим за Овни. Здравейте, Овни! Нека да си поговорим какво може да очаквате през февруари 2023 година. Този месец сте умствено много здрави. Идват, имате нови идеи, нови проекти. Мозъкът ви работи на невероятни частоти и темпо и бързина. Все пак до 18 февруари се намираме в сезона на Водолеи. Умствено активни, иновативност, непредвидимост, но гениалност, когато стане въпрос за нашите идеи, нашето мислене. След 18 феврари се намираме в сезона на риби, така че нашата и вашата креативност и въображението ви и особено нетрадиционните идеи ще бъдат така, много на фокус. Така че ще се чувствате много добре просто да бъдете супер идейни през февруари месец. До 11 февруари ще се чувствате доста нетърпеливи. Усещането е, че всичко, което усещате, всичко, което мислите, просто е стаено във вас и не може да го изкарвате навън. След 11 февруари, какво се случва на 11 февруари? Меркурий навлиза в Водолей. Така че след 11 февруари ще се чувствате по-добре, защото просто темпото и енергията ще бъдат, течението буквално ще бъде по-различно и ще се чувствате по-продуктивни да изказвате идеите си, да изказвате мислите си и наблюденията си. Няма да се чувствате запушени или блокирани по никакъв начин. От 11 февруари нататък. Започвате нов емоционален цикъл, който е как да управлявате, контролирате вашите емоции и самите себе си. Как да управлявате и да контролирате самите себе си. Събрали сте
цялото познание и цялата информация, която ви е необходима, и всъщност вие сте събрали абсолютно всичко, което ви е необходимо, което ще ви бъде необходимо, и всъщност сега ефективно може да се откъснете, да избягате от всекидневния живот, от всекидневния шум, от силотата на всекидневното, и всъщност може да се откъснете, може да се отдръпнете и всъщност да се опознаете, да опознаете себе си наново. Това е нещо, което през тази година, в видеото за Овни 2023 година, доста говорихме за това. 2023 е годината Овни да опознаят себе си. Фокусът ще бъде върху това Овни отново да опознаят себе си. И всъщност вие вече сте събрали цялата информация и всичко, което ви е необходимо като познание. И сега е момента, в който вие наистина да действате и да го приложите това нещо върху вас, върху вашия живот. Важно е да имате в предвид емоциите на околните. Хората около вас, понеже имате нужда да се отдръпнете, имате нужда да самоопознаете себе си отново, хората около вас може да реагират много емоционално. Имайте в предвид, не обърквайте собствените си емоции, собствените си мисли и действия с това на околните около вас. Бъдете наясно, но в същото време бъдете също така наясно, че вие имате нужда да останете сами със себе си. В любовта до 20 феврари имате чувство, че няма радост, няма удоволствие, някакси нещата, дали имате много работа, дали мислите прекалено много, дали имате много задачи, но дали ежедневието ви завърта. Имате чувство, че любовта ви не ви носи никаква радост и няма нищо, не нищо интересно, но няма нищо, не е забавно, не е интересно, не е емоционално. И не дейте да натискате нещата, не дейте да форсирате, не се чувствайте изнервени, и това е още едно от нещата, заради които ще се чувствате нетърпеливи. Но фокусирайте се върху вашия вътрешен живот, рефлектирайте много, наблюдавайте, анализирайте сами със себе си. След 20 февруари нататък, вашето самочувствие ще се увеличи и всъщност ще се чувствате много, вие сами ще се чувствате много по-добре, и това ще рефлектира и на вашите взаимоотношения. Необвързаните Овни е хубаво да са наясно, че през този месец ще има много въпроси, които ще изникнат относно самите вас. Вашето самочувствие, вашата себестойност, вашето самоуважение, как вие се виждате, как вие виждате себе си с други хора. Така че през този месец по-скоро фокусът е върху самите себе си. В края на месеца вашето така, то не е лошо настроение, но вашето така философско и аналитично интровертно мислене ще се прекрати, и може би заради това ще можете да се отговаряте на въпросите. Какво мислите вие за себе си? Каква стойност давате на себе си? Каква стойност давате на себе си с други хора? И всички тези въпроси около самоуважение, себестойност и всичките тези въпроси относно вашият аз ще бъдат отговорени. Което ще ви помогне пък в малко по-нататък, когато говорим за необвързани Овни, да можете да се свържете много лесно с околните, тъй като вие знаете кои сте, какви сте, какво предлагате. Това е много по-лесно, просто след като опознаете себе си, да опознавате и други хора. На работа изникват нови проекти и изникват и нови, как да кажа, нови сфери на действие или нови канали на действие. Имате много добри взаимоотношения с колегите и с хора на работа, но ще има нови неща, които правите, които ви предизвикват, и ще се чувствате още по-добре, защото и усещате тази подкрепа от вашите колеги и от хората около вас. Много важно. През февруари месец е желанието ви да
желанието ви да критикувате прекалено много. За съжаление, това може да се случи доста често така, през живота на овни. Те изискват много от себе си и защото изискват много от себе си, изискват много и от другите. И това понякога се изразява в желанието на овни да критикуват прекалено много себе си, околните, живота, живота на околните, работата на околните. И през феврари може да реагирате много остро. Може да бъде много трудно да контролирате реакциите си, те да бъдат много по-остри, отколкото е необходимо. Не дейте да прекалявате, тъй като някои неща наистина ще бъдат възприети много емоционално. Да не забравяме, че от 18 февруари навлизаме в сезона на риби. Всички сме свръхчувствителни и свръхемоционални, така че не искаме прекалено критикувайки някого да развалим отношенията с хората. През февруари е много важно вие да си отпочивате, както чувате. Има много работа, които овни трябва да свършат. Не просто на работа, ами в личен аспект. Овни ще трябва доста да поработят. Така че имайте го в предвид. Фокусът не просто трябва да бъде върху себе познание, фокусът трябва да бъде и върху почивка. Пълноценна. И под почивка нямам предвид овни да почиват като пребладисват спалнята си или някакви такива други неща. Тъй като овни имат, славата на зодията, която смятат почивката за ще почивам като съм мъртъв, нали, този майндсет, това мислене. Активна почивка. Няма да ви казвам какво да правите, но помислете как да почивате активно, така че наистина да си починете, а не да вършите нещо и после да сте изморени от собствената си почивка. Така, нека да си поговорим за телци. Здравейте, телци!